Здравейте, аз съм Васил Василев, в България идвам. Дойдох с нагласата да си направя лазерна операция на очите. Диоптера, с който дойдох, беше 3,5-3,75. След операцията, към настоящия момент, след финален преглед, се установи, че действително нямам никакъв диоптер и виждам съвсем ясно. Мога да кажа някакви думи по отношение на организацията. От самото пристигане в Истанбул към настоящия момент, мисля, че организацията на ниво изправиха добре целият екип и мисля, че цялата група, която дойдохме в България, наистина всички са доволни. И така, това, което мога да кажа.